Ако си търсите къща в Белащица, ние определено имаме какво да ви предложим. Тук сме за да ви покажем няколко еднотипни двоетажни къщи с застроена площ от 223 квадрата. Заповядайте да ги разгледаме заедно. Потопете се в тишината на Белащица само на няколко минути от Пловдив и открийте новият си начин на живот, сред простор, зеленина и панорамни гледки. Тази самостоятелна къща съчетава модерна архитектура и първокласно строителство с мисъл за уюта на всяко семейство. Парцел от 500 квадрата с самостоятелен двор и 2 броя паркоместа. На първият етаж имаме 2 стаи плюс баня с тоалетна и сервизно помещение, като тази стая, в която се намираме в момента, е предназначена за кухня и трапезария. Втората стая може да преустроите по ваш избор – гостна, кабинет или пък още една спалня. На вторият етаж започваме с мастер бедрум. Тук имаме баня с тоалетна, дрешник и тераска. Имаме още една спалня, а това тук е третата спалня, а за финал сме ви оставили тераската, към която има излаз и от двете спални. Ако имотът ви е харесал, телефона на Добри е в описанието. Ние сме Явлена Пловдив.